Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Защо върховете на доматите изсъхват и какво да направим? Понякога, оглеждайки зеленчуковите растения, забелязваме усукване и изсъхване на върховете на доматите. Може да има толкова много причини за това. И за съжаление, не всички от тях са поправими. Прищипване, недостатъчно поливане, прегряване на слънце, така и по патологични причини, развитие на болести и вредители. При доматите, след като достигнат четвъртото или петото съцветие, тогава прищипваме нарастващият връх. Така ще позволим на растението да вложи енергията си в производството на плодове, преди времето да започне да става по-хладно и продължителността на деня да става по-къса. В този случай самият връх вече го няма. След прищипване храстът остава без него. Това може да доведе до увяхване и изсъхване на малка част до върха на растението. Ако сме работили с инструмент без предварително да го дезинфекцираме, и това може да причини изсъхване на горната част на растението. Отрязваме цялата изсъхнала част до здрава тъкан и третираме получения разрез с розов разтвор на калиев перманганат. При нередовно поливане, небалансирано торени и ненавременни обработки, растението може да изсъхне, като се започне от самия връх. Важно е да разберем какво точно се случва с растението и въз основа на това да му осигурим подходяща грижа. Нарушаването на добрите градинарски грижи, съчетано с неблагоприятно време, може да провокира появата на инфекции, в резултат на което върховете на доматите започват да изсъхват. Често върховете на доматите, както и отделните им листа, могат да се извият поради активна дейност на вредители. Макар да са толкова малки, че понякога едва ги забелязваме, въшките са способни да причинят наистина сериозни щети на доматите. Листните въшки се размножават бързо и предпочитат по-млади, по-нежни листа и върхове, хранят се с сока им и те започват да изсъхват. Профилактичните мерки срещу листните въшки по доматите включват редовно плевени и засаждане на растения, които отблъскват листните въшки с миризмата си. Лук, чесън, кориандър, копър, мента, невен. Необходимо е незабавно да се борим с мравките, които носят листните въшки. Листните въшки не понасят разтвор от чесън. За приготвянето му използваме една глава чесън, пресована, и заедно с люспите прибавяме към 3 литра вода. Тази смес престоява в продължение на едно денонощие, след което прецеждаме, добавяме към 3 литра вода и пръскаме растенията. Народните средства ще бъдат полезни, ако се използват редовно и начесто, от 3 до 5 дни. Доматените акари са почти невидими поради малкия си размер, но тези вредители увреждат зеленчуковите растения не по-малко от листните въшки. Засегнатите листа пожълтяват, изсъхват и падат. Паякообразните акари предпочитат сухия въздух, така че най-често увреждат доматите с оскъдно поливане през сухо лято или с недостатъчна вентилация в оранжерията. Вземаме навременни мерки за предотвратяване на появата му. Прекопаваме почвата, редовно премахваме и изгаряме повредените листа. Третираме насажденията с разтвор на салицилова киселина. Една чаяна лъжичка салицилова киселина в 100 мл топла вода, прибавяме 50 мл амоняк, разреждаме в 1 литър вода. Пръскаме растенията, когато няма слънце,
през 3 до 5 дни. Вредителят ни харесва фосфор, калий и калций. Торовите с тези микроелементи забавят растежа на популацията му. Ето защо в борбата с акарите се препоръчва успоредно с използването на акарицидни лекарства да се подхранват културите с калиев сулфат, монокалиев фосфат, калциев нитрат. Билокрилката по доматите също може да причини леко увяхване и извиване на листата. Борбата срещу билокрилката разтваряме в половин литър топла вода 50 грама домашен или детски сапун. Прибавяме 100 мл терпентиново масло. За подсилване на растенията добавяме половин купче мая. Разреждаме в 5 литра вода. Пръскаме редовно и често, докато изчезнат вредителите. Върховете на доматите също могат да изсъхнат поради опасни заболявания. Може да бъде фузариум и вертицилийно увяхване. И в двата случая листата на растенията губят тургор, а върховете изглеждат отпуснати и се извиват. Опасността от двете инфекции е, че за дълго време те могат да изглеждат като реакция на растението към топлина и температурни промени. Поради това те се откриват в късен стадий, когато вече е късно да се лекуват. Профилактиката им е доста проста и включва поддържане на сеитбообращението, отглеждане на устойчиви на болести сортове, годишна дезинфекция на почвата, както и редовно плевени и прекопавани. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!